Световният ден на философията е обявен от ЮНЕСКО и се чества ежегодно на третия четвъртък от месец ноември. За първи път проявата е организирана през 2002 година. С честването на Деня на световната философия всяка година ЮНЕСКО подчертава непреходната стойност на философията за развитието на човешката мисъл. За всяка култура и за всеки отделен човек ЮНЕСКО е организация, тясно свързана с философията. При създаването на Деня на световната философия през 2005 година Генералната конференция на ЮНЕСКО подчертава значението на тази дисциплина, особено за младите хора. Философията е дисциплина, която насърчава критичното и независимо мислене и е способна да работи за по-добро разбиране на света и за насърчаване, толерантност и мир. Денят на философията, обявен от ЮНЕСКО, ще спечели признание и ще даде силен тласък на философията и по-специално на образованието по философия по света. В хуманитарната гимназия Световният ден на философията се отбелязва, като учениците от 8-те класове беше зададена задача да направят проект за един философ по избор, като го представят с кратки биографични данни, основни философски възгледи и запомнящи се крилати фрази. Учениците взеха при сърце поставената им задача и се представиха блестящо. Отличаващи са проектите на Васил Димитров, Йована Петрова, Валентина Евтимова, Емреатев, Цветелина Георгиева, Биляна Байчева, Нелина Якова и Йордан Арбенчев. На по-големите ученици беше възложена задача да направят проект за Фейсбук профил на философ по избор. Всички се включиха с голям ентусиазъм, богато въображение и готовност за работа. Показаха завидни познания както по философия, така и по информационни технологии. Работиха по групи от 2 или 3 ученика и представиха своите проекти пред другите ученици. Отличиха се Александра, Сандра и Виктория от 9 А клас, Теменушка, Диана, Джем и Яна Мария, Сияна и Елена от 10 А клас и Елина, Диляна, Изабел и Ренета от 11 клас. Ученици от профилирана хуманитарна гимназия Свети Кирил и Методий писаха и философско есе на тема "Добрият учител е". Спазиха се изискванията на структурата за писане на философско есе. Задачата имаше конкурсен характер и на първо място се класира Елина Генова от 11 клас, която участва във всички поставени задачи и се отличи сред своите съученици. На второ място се класира Габриела Йорданова от 9 клас и трето място за Теменушка Филипова от 10 клас. Част от празничния календар по философия бяха и лекциите на психолога на училището госпожа Полина Цонкова. Тя представи и запозна учениците от 8А и 8Б с основните аспекти на психологията.